Hadi Батко, вече ме нова къста. Хайде, Батко, да крадем. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем американски крадец. Помните, че преди няколко седмици цъкахме крадец симулатор, само че тази игра мисля, че е дори доста по-интересна, с по-яки анимации и така нататък, но предстои да видим. Разбира се, вие ако искате още на нея, след като изгледате клипа, не забравяйте да разрушите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Освен това, нещо, което искам да знаете е, че в неделя участваме в гейминг маратонът. Ще започнем някъде около обяд, около 15:00 и ще играем GTA 5 Криеница. Нещо, което знам, че вие много харесвате. А сега да започваме. Кеви ме колко ретро стил са направили менюто на играта. Еха, има и сцена преди да започне самия обир. Това не го очаквах. Дъжда не е от най-впечатляващите неща. Някакъв маркет. Аз съм Джак. Охо. Сейф ще трябва да вземам. Или по-скоро да го разбия. И да се кача през терасата. Уха! Хайде, Батко, да крадем! Така, това е някакво имение или какво е? Ето ме, лопаля! Този блее на някъде. Гаден полицай. Влизаме от там. Аха. Мога да клекна. Опа, влизам вътре. Добре. Уху, я гледайте какво джакузи. Мама, мога ли да вляза в него? Не. Така. Мога да си сменя камерата с V. Аха, first person и third person. Мога да погледна през ключалката. Това е брутално. Сега трябва да проследим онзи там. Нека погледнем. Дали ще се обърне към нас, ако отворя вратата. Нямам никаква представа. Отварям. Добре. Бавно. Включи се анимация. Определено мисля, че играта е доста по-добре направена. Влязохме в гардероба. Влизаме вътре! Минава насам. Айде, пътувай, маняк! Не ме видя. Това е добре, отвори вратата. И тук ще я затвори. Мога да изляза и мога да претърся това. Всъщност и долните шкафове мога да претърся. Може да има някаква информация или нещо. Добре, тук няма нищо. Тук долу няма нищо, махам се. Охо! Взимаме това, някаква ваза. Статуетка. Още неща. Топич, нали няма да се върне скоро. Тук имаме спауня. Интересна картина. А това е той. Човекът, на който е къщата. Яба! Айде! You must be new here. Cause you see, this here's the mayor's house. Обираме кмета на града. I bet the tour guide didn't spell that out. Ще ги бия ли? Ела ми, ела ми. Едно в едно. I'll set you up in the best hotel in town. Ау, най-добрия хотел. Абе. Welcome to Shady Woods, boy. Как ме сритаха. А между другото, това не е единствената игра, която започва по този начин. Ако помните играта Car Detailing Simulator, там по същия начин. Бяхме някакви мега развити, изведнъж стана катастрофа и започнахме всичко от нулата. Най-вероятно по същия начин е и тук.
Sunrise Motel. Oho. Room 2. If you can still sneak past one lazy guard anyway. Някой ми помага да изляза. От мега добрия обирджия най-вероятно ще стана новобранец. Или по-точно ще трябва да се развивам сам. Използваме ключа. Добре. Доста яко са го направили според мен. Насам. Мога да сниквам. Така. С Бога, маняк! Тръгвам си от тука. Чайте, че се изморих. Имаме и стамина дори. Имаме хинтове и така нататък. Затварям тази врата. И... трябва да взема това. Раница. Охо. Взимам и този ключ. Сега трябва да се изнеса от тука. През задния изход. Което е туалетна. Ето това е задният изход. Добре. Бързо, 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 бързо. Използваме ключа. Дали ще стане? О, да. И се умитаме от тук. Айде! Усманяци, довиждане. О-оу, какво стана? Трябва да взема някакъв бус, окей. Тази врата дали е отворена? Ще стане ли този ключ? А така, с един и същи ключ е цялата полиция. Защо не? Идеално. Дори мога да скачам. Нали? Не са най-убийствените анимации, но мисля, че са доста по-добри. Аз в момента съм тук и мога да се фаст травелна до тук. Айде! Качваме се! Празният автобус. Това е наистина крипи, ако питате мен. Аз не бих се качил в такъв автобус. Посред нощ. Поне избягахме от затвора. Уля-ля, и сега трябва да отида на мотел и да си взема стая. Това е много яко. Айде, батка, вече имаме нова къста. А така... е, тая врата... нещо не иска да се затвори. По-скоро трябваше да се включи анимация. Добре! С едни и същи дрехи вече цяла година, защо не? Телефона звъни. Ау! Пак сме на тази мисия. Grab it and go to bar 66. Talk to Stax. He'll set you up in this town. Добре. Действаме. Това ще бъде интересно според мен. Сега трябва да отидем до полицейското и да си вземем колата. Аха, ето тук. Аха. Мога да се кача горе. Влизам в колата. Как да отворя портата? Не мога просто да я разбия. Много странно. Ехо. Врата. Аха. Нещо пак спейс, ама... така ще се кача. Яба, как мога да отворя тази порта сега? Тука не мога ли да изляза? Ауч! Не. Да. Ще вляза тук. И ще отворя от тук. Айде, готово! Взимам си колата! Вече не е ваша, гадни полицаи! Бар 66. Управлението ми харесва определено. Не усещам дупките по пътя обаче. Това не е, нали, много реалистично, ама живи и здрави. Бар 66. Ръчната не е много като ръчна, по-скоро като директна спирачка. Ама, нищо да е. Все едно отцъкаме GTA 6, а? Нова игра с коли, кражби. Но, за жалост... не е GTA 6. Така, здравейте! Охо, този там е полицай. I know by that look in your eye. You got that face like you're looking for Stax. Ау да! Yeah, I know who sent you. So here's the deal. I need me a thief.
A better one who doesn't sound like a hobo flipping over a trash can. Спокойно, ще открадна каквото кажеш, батко. Because I got you a job already. Some shit for brains up in that there trailer park stole my bike. Oho! It's a chopper. Колелото му. You steal it back for me. А, колелото му, мотора най-вероятно. Don't get shot. Because I don't want no bullet holes on my chopper. Да го пресъздам как си седи и си стресках телефона от земята. Топ! Така. Добре, излизам. О-оу. Има куки отзад. Или по-скоро не, това не са куки, а граждани. Трябва да дойде ето тук. Така. Мога и на first person да карам. Това радио нещо не може да го намаля малко. Нямам ръце, нямам крака, аз съм дух. Обаче ме кеви как музиката извън колата е по-тиха. Добре, добре, добра работа. Тук малко оф-роуд. Спирам тука. Мога да спя, ако желая. Трябва по някакъв начин да маркирам. О, мога да сменям отляво и отдясно. Така и не видях как да го маркирам това място, ама да. Живи и здрави, трябва да дойда до тук. Отново, можем да видим по кое време хората са си вкъщи. Това е добре. Мога да зумна. Този пич трябва да заспи. Което ще стане скоро. Даже ето го тръгна. А, не. Ще прави нещо. С гаечния ключ. Мале като ще те тресне и него ще ти го открадна. Айде, лягай си, бе. Леле, капан за мечка ли виждам? Този е ненормален. Ще се скрия зад това дърво да го изчакам. Айде, бе, яба даба ду. Мали, още колко има да го чакам. То той бавно минава. Мога и да спя в колата, ама... Оле, то е 6 часа. А трябва в полунощ. По-добре да спим. А и тука времето минава... по-бавно, доколкото виждам. Значи... ние сме тук. Мисля, че това ще ни свърши работа. Я да видим. 21 и 19. Този маняк изглежда, че го няма вече. Така че... Еми съжалявам, но... нямам чук, откъде да взема чук? Ох, лошо! Трябва да си взема екипировка от колата. Чакайте малко. Това не го видях. Ей, не мога да вляза отляво ли, бе? Само отясно. Добре. Сменяме. Ето така. Ще бъдем черната нинджа. И трябва да минем от задната врата. Ете малко. Тук мога да се скрия. Бе, мога и от тука. Оле-ле, това е много шумно, бе. Я да го видя то маняк къде спи. Ага. Бе, чак там. Нали спеше, бе? Този пък е нощна смяна. Пах ти. Така. I guess I should steal something while I'm here. И, разбира се. Как че няма да открада нещо. Чай само то маняк да не гледа насам. А така, застани с гръб. Нека затворим. Това, кинти. Това. Каквото мога ще му взема, тигани. Та риба моля си я взема, не. Още кинти. Обувките. Това. Тук има нещо. Я да видим насам. Така ли не, че съм дошъл? Още обувки. В банята. Кой се оставя кинти в банята? Този добре ли е? Трябва да проверя сега и друг контейнер. Ох, чайте малко, че ще ме видят.
Още ни обувки и съм фул. Това не мога да взема повече. Бързо! Добре. Този би трябвало вече да няма никаква видимост към мен. А, ободлива тело. Лошо. Това как се очертава да го прескоча? Темит. Не знам дали от тук е правилният път, ама не ми се излиза извън сградата. Ще го направя като един истински крадец. И ще проникна. Ето така. О, да. Насам. О, ето го мотора. Ама ако го запара, нали знаете, че това ще се чуе, да не казвам къде. Мале, те са го разгубили. Добре, да няма да го палим. Станало е на сол. I won't be driving this off into the sunset. Better go tell Stax his bike is a pile. Да. Сол. Отиваме и му казваме тъжната новина на пича. Остана, бе. От тука моля прескоча. Не. Ами от тука? Най-вероятно да. Айде. Вънка сме. Бързо се превлечем, за да не ни забележи някой. Много яко са го направили. Ето ги нещата, които мога да продам. Мисля, че тази игра е доста по-добра от Thief Simulator-а. Не знам какво мислите вие по въпроса. Не, така, излязохме тук и автоматично се разпродават. Това нали може би... не е най-доброто нещо, което са могли да направят, но няма значение. Взехме еска. Отличен. Успяли сме да откраднем всичко. Ей, маняк! Не. Къде е този? Аха, ето го. Здравей. Лоши новини. Well, go steal me whatever. You get me from them the fair market value of my bike. Oh, and break something while you're there. Ясно, ясно. Имаме добра репутация от тоя пич. И ще трябва да купуваме чук, защото ще обираме най-вероятно магазин за мотори, доколкото разбрах. Така че това ще го оставим за следващия път. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бай-бай и до утре!